Днешното видео е началото на една поредица – стероиди ООД. Преди повече от половин година казах, започвам да правя филм на тема стероиди. Причината – личният ми треньор Мат Портър почина на крехката възраст от 34 години, оставяйки зад себе си младата си жена Рейчел и двугодишния си син Ноа. В момента ситуацията е такава, че за да намеря отговор на въпросите, които ме тормозеха през това време, а именно дали стероидите са причината за неговата смърт, дали те допринасят, дали при появата на неговото детенце той все пак размисли и след това се върна, като към наркотици да речем, или просто това е най-обикновена случайност. Хора умират всеки ден. Така ни казва и Димитър Димитров. Той ще бъде и първия ни гост в тази серия от интервюта. Зададох му всички въпроси, които можеха да ми хрумнат. Дали мисли, че стероидите скъсяват живота? Той, като ползвател на стероиди, е изпитвал всичките странични ефекти. Агресия, желание и нежелание да се тренира. Дали могат да се спрат? Дали има нужда да се спират? Каква е неговата ситуация в момента? Дали той самия ги ползва? Тази серия от интервюта ще протече по следния начин. Първи ще говорят културистите. Даваме серия на няколко културиста да говорят в точно този формат, който виждате в момента и ще видите след малко, за да разкрият тази тема, която до този момент е пълно табу, споделена от останалста и давана само на посветени. А втората част обаче ще поканим най-добрите ендокринолози и специалисти в България, за да може тази серия от интервюта, тази информация да бъде разбрана правилно и за да има баланс. Защото, що се касае до културистите, с които аз говорих, въпросите, които аз им зададох, тази серия от интервюта може да създаде някои объркване. Именно за това съм сигурен, че общественото съзнание ще заври. За тази поредица ще се говори по новините, ще говорите помежду си, ще я споделяте с други. Ще бъдете изкушени да опитате това, което чувате. Но аз ви призовавам, не бързайте да го правите. Вижте цялата поредица, вижте мнението на едната страна, на културистите, вижте мнението на другата страна, по-умерената, тази на доктори. След това, вижте собствената си интуиция, какво ви казва тя. Проверете приоритетите си, дали наистина има нужда да прибягвате към тях. Знаете, канала ми е насочен изцяло към тренировка по натурален начин. Но, както винаги съм казвал, важно е човек да знае за целия занаят. Всяко едно кърче в работилницата. Тренировка по натурален начин, тренировка по ненатурален начин. Защото когато това се случи, ние спираме да се чудим, спираме да се съмняваме в нас самите, спираме да задаваме въпроси от типа достигнал ли съм пълния си потенциал. По този начин и вземайки веднъж завинаги решението дали да минем по пътя, по който нашите интервюирани са минали, или да останем от другата страна. Ще знаем какви очаквания да си изградим, кое е възможно и кое не. По-важното обаче, ще имаме шанса да се докоснем до част от българската история на културизма. Такава, каквато никога не е била представена. Не, че никой друг не е вземал интервюта, но никой друг като мен не е искал и не е имал за цел да създаде филм, който той самия би гледал. Стероиди ООД с първи гост Димитър Димитров. Цената, която истинските културисти плащат да бъдат на най-високото ниво. Задавайки си такива въпроси, нямаше как да не се върна до България и да питам всички, от които са състезали 90-те, след 2000-та година и които са имали високи постижения, защото независимо какво държавата е направила за тях, те са направили рискове, които всички други правят. Истината обаче е, че до сега преминахме през около 6 човека, включително и доцента Юлиан Карабибелов. И много от хората казват, че всъщност не намират пряка връзка между разумната употреба на анаболни препарати и смъртните случаи, които са наоколо. Аз бих искал първо да представиш себе си като в смисъл от кога тренираш, от колко време и най-вече кога премина от натурално тренираш към по-независимо аматьор професионално, един вид кога започна да употребяваш това, което се изисква от спорта. Да, жалко, че починал твоя приятел на една доста крехка възраст. Но има случаи,
хора, които изобщо не са спортисти, даже по-често се случва при тях. Другата страна е, че винаги обвиняват нас като спортисти, ако нещо някой от нас се случи, че използваме стероиди. Това е много индивидуално и се случва много рядко, тъй като ние като професионални спортисти се грижиме така за здравето си по-сериозно, отколкото обикновените хора, които изобщо не отдават значение на това. Специално в България не мисля, че някой злоупотребява. Използва се твърде ниски дози, защото ние нямаме такава информация и не знаем какви дози да използваме и затова наизуст не можеш да прекалиш в случаите, които чета и наблюдавам в Америка като професионалисти, дозите са многократно завишени. Но едва ли смъртността е пряко зависима от това. Получават се, нали, много неща, които са добавени към това. Не е само стероиди. Използват се наркотици, използват се обезболяващи, най-различни препарати, когато се получи съвкупност от всичко, тогава може би един човешки организъм не издържа вече. Плюс това е, на всеки индивидуално е заложено. Като организъм, дали може да понесе нещо или не. Много мои приятели на доста така млада възраст получиха инфаркти, инсулти, а не са спортисти, не са използвали никакви препарати. Така че много относително за всеки индивидуално, пак казвам, спортистите са по-отговорни за здравето си, проверяват се още повече, ако се използва. Аз лично започвам да употребявам и да се състезавам доста късно, след 30 годишна възраст. Така че не мисля, че никога съм злоупотребявал. Плюс това съм се занимавал 5-6 години с културизъм. Доста кратко време, за да мога да, нали, да постигна някакви кой знае какви резултати, пък и кой знае колко да си навреда на организма. Дозите са ми били винаги изключително ниски, тъй като не съм имал представа какви трябва да са, съм се старал да са ниски. Мисля, че в културизма всичко е в постоянството. Постоянство с хранене, постоянство с тренировки и стимулиране вече с добавки и препарати, които се използват в професионалния спорт. Ако има постоянство, както капката с постоянство може да разбие скала, така и в културизм. Ако хвърлиме 2-3 кофи вода за един месец, нищо не може да се получи. Така и в нашия спорт в България повечето състезатели стоиме на едно ниво, защото ние нямаме постоянство. Започваме 3 месеца, спираме. Започваме една подготовка 5 месеца, спираме и се въртиме в един застой, който е постоянен. Ако това се направи 5, 6 или 10 години, тогава се получава едно ниво от професионален статут, което вече се постига с, нали, имам предвид с години, с постоянство. В такъв смисъл, че трябва човек да употребява препаратите без да спира? В такъв смисъл? Абсолютно всичко трябва да е постоянно, тъй като анаболният процес с храната е постоянен, не може да употребиш примерно 2 месеца препарати, които да синтезират тази храна и 3 месеца да ги спреш. Ти получаваш един растеж, после получаваш един спад. Т.е. имаш 3 месеца анаболизъм, 3 месеца катаболизъм. Т.е. си в постоянен застой. Нямаш развитие. Продължиш 3, 4, 5 години, разбира се, всичко трябва да е прецизно, по лекарски контрол, да се правят професионални изследвания, да има отношение професионално към здравето. Защото наистина при професионалния спорт и тежките тренировки и многото храна, което изяждаме, ако не използваме тези препарати, ние ще се увредим много повече, отколкото ако ги използваме. Напротив, използвайки тези препарати, ние си помагаме на здравето, за да може да превъзмогнем тежките тренировки и многото храна. Много интересна гледна точка и трябва да кажа за пореден път,
хората, нали, от такъв калибър, сериозно занимаваш се, казват също нещо. Само за референция, искам да те помоля да споделиш, като казваме ниски и високи, примерно Добри, като бях при него, говореше за 750 мг на седмица тестостерон, което се смята за нормална доза в щатите. Примерно за референция, какво било ниско-високо спрямо 750. Ами според мен това е една нормална доза, защото и аз по себе си, без да съм чел, без да така съм усетил, че това е дозата, която най-добре ми се отразява, и съм си слагал седмично около 1000 мг тестостерон. Това е 4 ампули по 250 мг са 1000. Mm-hmm. Може да е нантат, които се слагат еднократно, веднъж седмицата. Понякога пропускам и станат веднъж на 2 седмици. Но 1000 мг седмично ми се лече на един среден минимум, нали, за човек, който е около 100-120 кг, мисля, че е среден минимум. Как се променя психиката, самото усещане за живеене на човек, когато се постави такава доза за първи път? Ти се натурално тренираш, на 30 години здрав си, така иначе... Ами за първи път е много интересно, наистина. Започваш да усещаш, да търсиш някакви усещания, които са изкуствени първоначално, нали, психически, каквото и да ти се случи, мислиш, че от него, аз дори се базикам с колеги, казват, сложих си една инжекция от това, но започна да ме боли главата, започна да ме боли това, просто слагат всичко върху инжекцията. И базиках един приятел, ако ти изгори телевизора, да знаеш, че не е от инжекцията, която си поставил, че просто така се е случило. И така че първоначално, когато се започва, дори аз така съм започнал, психически съм си мислил и за лоши неща, и усещал съм и добри неща, но докато свикнеш да извличаш ползата от нещата и психически да си спокоен, че няма никакъв проблем, е трудно в началото, с всяко начало е така. Има ли си преживявания, в които, да речем, отразяват се на емоционалното състояние, като например да ставаш по-агресивен? Или... Абсолютно, да. Аз съм се научил да се контролирам отдавна, защото не е тайна за никой. Бил съм на едно място, където всички са били доста агресивни, така че за да оцелея, съм се научил да се контролирам тази агресия. Плюс това, слагайки си тестостерон. Слагайки си тестостерон или какъвто и да е друг препарат, аз съзнавам, че мога да постигна някаква агресия, която е изкуствена, която няма нищо общо с мен, но ми идва отвътре по изкуствен начин. Нормално е да я усетя и, знаейки от какво е, да се контролирам, да я превъзмогна. Ако, примерно, не знаем от какво е, ще си мисля, че това е естествен процес, че някой ме дразни, че някой ми предизвиква тази агресия и мога да рефлектирам върху хора, които наистина са невинни и не знаят за какво става. Така че винаги съм се контролирал, избягвал съм контакти с хора, които ме предизвикват. Тренирал съм или късно вечер, или рано сутрин, когато няма движение по улиците и в залите няма много хора, за да не нямам спречкания с хора, които не могат да ме разберат в мен. Плюс това се увеличава от глада, от диетата. Знаете, че като се намалят въглехидратите, ставаш допълнително изневен. Много хора казват още това, по-скоро от ниската въглехидрация. Допълнително изневен ставаш от глада, допълнително от стероидите. И ако не можеш да се контролираш, просто ставаш опасен за обществото, което е лошата страна и лошото име на стероидите и от именно от това. Кой препарат би бил според теб най-опасен от гледна точка на тези свойства? Значи който ме прави най-агресивен, така по мое наблюдение, тремболон или парболан, едно и също е. Усетил съм, че при употребата му повече от месец, максимум 2 месеца, се получава един адреналин в тялото и едни агресии, такива, които също, ако не знаеш, че са от това, са опасни. Но аз винаги съм съзнавал какво се случва с мен и съм се контролирал. Адреналина също е неприятен, защото си в постоянен страх. Мога да го прилича с едно съм застанал на покрива на някаква сграда и ще се хвърлям. Такова е усещането през цялото време. И някога дори забравям
и се питам защо се чувствам така, какво ми е, но една правя връзката и се успокоявам и всичко е наред, мога да се контролира. Но съм го правил до 2 месеца максимум и съм го спирал. Ако не се спре, продължаваш с тези странични ефекти и не се получава нищо. Трябва пауза. След една седмица всичко изчезва и може да се повтори цикъл. Така, общо взето, иначе се получава от всички стероиди по-малко, но най-фрапиращо е от това първолан. А що се отнася до функцията на ендокринната система, репродуктивната, как това се отразява на тебе, примерно, как ти е повлияло? Имаш ли отклонения, които са останали или всичко се връща до нормално след значи, това? Всичките ми изследвания, които съм си правил, са били отчуждващо добри. Всеки го казва. Погледна да така, защото всеки... Отчуждващо добри, дори лекари, които са спортни медици, се отчудват. Последния път, когато си правих кардиограма, бях 145 кг. И лекарката ми казва, момче, твоето сърце изобщо не е оголемено, което е странно за тази мускулна маса и за ти си тежко атлет. Използвал съм винаги препарати, които повишават кислорода в кръвта, повишават белите кръвни телца и допринасят за повече кислород, което пък спомага да не се оголеми сърцето, да има запаси от кислород. Като клембутирол, например. Не, инозин, примерно, или от добавки на да, хранително. Инозина доста ми е помогна. Клембутерола може и той, но не го отдавам на него. Отдавам го, защото постоянно винаги съм пил по-високи дози инозин, което стимулира кислорода. И запасите от кислорода в кръвта, когато имаш тежки напани и не дишаш нормално, водят до разпъване и оголемяване на сърдечния мускул. Може би друго нещо при тебе, което се е получило, е, че ти, както каза, ти за кратък период време си влязал и си излязал. 5 или 6 години, може би. Това е, но и от друга гледна точка пък не съм имал и много, много тежки така, тренировки, които да се повтарят всяка седмица една след друга, за да постигна някакви така, изменения на вътрешните органи от тях, защото все пак и те са мускулите, напрежението. Има ли някакъв остатъчен ефект, сега говорим вече години по-късно след като си излязал, има ли някакъв остатъчен ефект върху психиката или физиката ти, който ще остане с тебе като белег, така да се каже, от употребата им? Не, мисля, че всичко съм правил разумно и има само положителни ефекти. Мисля, че тестостерона, който е в момента дори не го спирам, но то по цяла година. Мисля, че това нещо след 40 години особено е най-доброто лекарство за абсолютно всички заболявания, които могат да се отключат тялото. Тестостерона при мъжете след 40 години е задължителен да се добавя. Мисълта ми е такава, че липсата на тестостерон води до една потиснатост по човек. Тази потиснатост води до лошо настроение, до всякакви проблеми, които психически може да си създадеш. И ако тестостерона се увеличи, някакси се успокояваш, всичко ти става по-хубаво, чувстваш се по-добре, всички болестите се обикалят. И чувстваш, че когато няма стрес, няма болест. Те се отключват, ако си притеснен. Тестостерона, това че да, увереност помага много, абсолютно, просто всичко ми е... Абсолютно се чувствам по-уверен и по-късно. Сега пак ли си на доза от грам, примерно, на седмица? Да. 4 дентации да. Са седмично или на 2 седмици, ако пропусна, защото нямам така... Да. Не спазвам абсолютно нищо, но... Продължаваш ли с изследвания да си го следиш, да ходиш на кръвни картини, да ги гледаш? Сега по-рядко правя, но така, рядко е веднъж годишно. Не го правя на 3 месеца като състезател, да. Защото тогава... Не ги смесваш. Използвах повече препарати, повече неща и ми беше по-притеснено, затова се проверявах. Същото, което открих, че когато комбинирам и растежен хормон с всички стероиди, много добре ми понасят всички показатели при изследването. Се повлиява положително. Всичко се повлиява положително. Когато съм си правил изследвания без хормон, след едни тежки тренировки, състезания, диети, препарати, съм имал отклонения. Нали? Вътрешните жлези, органи, хормони, но с
растежен хормон, това е било абсолютно всичко е било в норма. Много е интересно, в момента в щатите е много популярно от TRT клиники, ти знаеш, тестостерон реплейсмент терапия. Точно това, за което ти говориш, всъщност, което не е клон всъщност на медицината, правят клиники частни за тестостерон и за хормонална терапия. Практически много говорят за това и виж колко интересно са, как да кажа, темата да направи един завой, защото тръгнахме от фатален случай, който, нали, да. Това ми задава, това ми повдигна на мен въпроса. Това е много индивидуален случай. Не може да ти кажеш дали този човек е получил директно проблема му идва от стероидите. Не може. Със сигурност. Според мен, аз понеже винаги съм се чувствал много добре, винаги всичко ми е било наред и винаги имам и така съмнения към това, когато някой каже този взима стероиди, ще умре или ще му се случи. Напротив, хората изобщо не се запознат и това се случва при много голяма злоупотреба на препарати и комбинирано от други неща. Ами според теб, в такъв случай как би звучал един такъв въпрос? Ако има минимални дози, не минимални, а правилни дози, които реагират, какви дози биха повлияли негативно и по какъв механизъм? Идва ли ти някаква идея? Значи пак е при всеки индивидуално, зависи от нуждите, от целите, зависи от организма, зависи дали здрав човек подхожда към тия неща или с някакви заболявания, за които не знае. В България всичко се прави на изус. Всеки подхожда към стероидите, без да е сигурен, че е здрав, без да е бил спортист, започва се рязко от начало с по-високи дози, защото се бърза, няма време. Всеки мисля, че дозата ще направи по-голям. И ако взима определена доза, примерно една година, и види някой, че по-голям и по-силен от него, казва този сигурно на тройна доза и той започва да увеличава дозата три пъти повече, за да настигне, което е абсолютна грешка. Всичко пак казваме в постоянството на хранене, трениране и стимулиране. Защото без това стимулиране с стероиди, ти се увреждаш повече, отколкото без тях. Направи ми силно впечатление в предварителния разговор пред магазина, като говореше за добавките към храната, става въпрос кетчуп, други сосове, които насищат ензимите. Да. Това ме води на мисълта, че ти много добре усещаш тялото си. Интересно ми е как ти събра първата информация, за да започнеш да употребяваш. Сам ли изследва нещата? Някой ти помогна ли с доктор или как? Значи мисля, че малко или много сам по себе си съм станал доктор. Защото съм се научил да чувствам и да усещам тялото си как реагира на различни неща. Правил съм много пъти проби, грешки и съм се научил как да използвам тялото си в най-добрите му параметри, за да постигам резултати. Хранил съм се с огромни количества безвкусна храна, която по никакъв начин не се синтезира. Минава през тялото и отива в туалетната. Буквално. Но това е било първата и втората година максимум. След това започнах да се вкусявам храната, за да почна да изяждам по-голями количества и усетих, че самото насищане на рецепторите, сладко, солено, кисело, горчиво, люто, няколко такива рецептори има, които се повлияват от тези вкусови качества и започваш храната да я лепиш върху мускулите, върху клетките. Самия синтез се случва на белтъци. Синтез на белтъци, на въглехидрати, на всичко. Просто преминава през червата и отива в тялото. Иначе директно излиза. Така че това е много важно. Има и хора, които познавам до ден днешен на много стриктна диета, нямат резултати. Хора, които си ядат всичко и постигат по-добри резултати. Така че това е, съм го изпитал и към клиенти, и към познати, които съм подготвил по време, така че има огромно значение храната. Що се отнася сега спомена клиенти? Интересно ми е, какво според тебе е етичната страна на въпроса, когато да коучвам, нали, се обучаваш на английски, да коучваш някой, който и не само ти, защото има цяла индустрия. В щатите, нали, и състезатели на високо ниво всъщност вземат коуч, който те го наричат нутришенист, но той основно преписва всъщност препаратите, как се редят, как се прави
Страхува ли се някой път за твой клиент, че нещо може да му навреди, или винаги си бил уверен, че... Въобще, какво мислиш по този въпрос? Винаги съм изискал пълни изследвания от всеки, независимо дали ще му предпишат стероиди или дори един обикновен хранителен режим, за да знам, че този човек ще усвоява и ще синтезира тази храна, която му предписвам. Искам пълните изследвания, за да я контролирам според кръвната картина, да знам какво ще му понесе най-добре. И когато видя, че всичко му е в норма, му давам препарати или да подобри хормоните си, или да ги регулира, ако нещо не е наред. Да. Какво гледаш в една кръвна картина, примерно? Кое би могло да е наред? Какво само учиш да оптимизираш? Ами при мъжете и при жените основно гледам щитовина тежеза. Това е много важно, защото тиреоидния хормон. Всяка втора, трета българка, може би и така и босата, има проблеми с щитовина железа и хормоните. Така че ако това не функционира нормално, просто не се случват нещата. И с най-острата диета винаги са пухкави, по-отказ, по-нисък метаболизъм. Трудно се контролира. Затова трябва да първо да се направят нещата с необходимите хормони. Обикновено основният хормон е Т3 йодотиролин, а в България се изписва Т4 йодотирокс или йодотироксин. Което се очаква да се конвертира. Което се очаква да се преобразува в Т3, но при наличието на антитела никога не се преобразува, а само потиска метаболизма и момичетата стават дебели, пълни с малко понижен метаболизъм и изобщо никакво подобрение, което е още по-зле, че трябва да го пият и цял живот. Нищо не се случва, то просто не се върши работа, не се преобразува. И за един месец им давам Т3, всичко се нормализира, слабо, метаболизма се връща и се оправя. Дори на втори и трети месец повече нямат нужда да използват такива гормон. Да, един вид има супер положителен ефект, защото те използват ефекта от това и след това не се нуждае от външка, ако останат на диетата си, защото... Абсолютно, абсолютно. Ти даваш един старт на железата с този хормон и тя започва сама да функционира. Разбира, точно като лекаря стимулираш, разбрах. Помощният хормон никога не я съживяваш. Ти само и помагаш да съществува, но тя е ленива. Да. Когато да владеш... Ти даваш инерцията. Страшно интересно. И в такъв случай... имал ли си, примерно, случаи, в които някой, било то дама или нали, господин, някой мъж, всъщност да се върне с някакви странични ефекти? Значи от 100 случая, 100 се са оправили абсолютно. Да. От 10 лекаря в България, 8 ще ми кажат, че съм луд и че не е възможно, 2 ще ме поздравят. Значи на 10 лекаря, 2 са... Да, че разбираш за какво се случва. Да, дори искат да им дам малко Т3, защото не мога да си намерят. Така че... Това му върна следващата тема. В момента анаболните препарати не са нелегални, за разлика от щатите. Там всъщност е ясно, се употребява свободно. Интересно е обаче за риска, що се отнася от това. Много от продукциите тук излизат от, да кажа, черния пазар, но по-скоро от гаражи, от някакви хора си ги произвеждат сами. Да. Как човек може да намери добри субстанции, защото това е един риск, който ти не знаеш по-ново в самото алкохола? Абсолютно не знаеш, но ако си професионалист, можеш да ги изследваш, можеш да провериш собственото си дело, да усетиш как реагира и да си направиш кръвно следване. Най-вече на тестостерона, да видиш дали имаш повишение на тестостерона. Ако имаш повишение на тестостерона, значи си слагаш тестостерона. Ако нямаш, си слагаш олио. Това е. Да, няма какво толкова да се случи. Няма какво толкова. Обикновено се слага стерилно олио или обикновени масла, които не могат и навредят. В повечето случаи сега рисково е за другите препарати. И, примерно, метан и строл, това не са производни на тялото и няма как да ги засечеш с изследвания, трябва да изследваш самия продукт, което е по-сложно вече и се взима на изус. Но все повече професионални стезатели прибягват основно към инжекционни препарати, като тестостерон и така, които облегчават, са по-лесно доказуеми с изследване на тялото. Така че... Имаме ли добри суровини, да кажа, в България спрямо света?
Ами за мен няма значение кой го произвежда, дали е в гараж, дали е в мазе, абсолютно няма значение. Въпросът е да се спазват изискванията и да се слагат съставките, необходимите съставки. Mm-hmm. Всеки може да си поръча дори китайска субстанция, да я смеша с соли, да направи точните дози, продават се с абсолютно свободно машинки в eBay и във всички сайтове, но да си поръчаш. За да си го направиш. За $1000, вакуум машинка, всичко да си направиш шампулки и да си, и да си сигурен, че това, което слагаш така. Спекулира се обаче, че когато тръгне пазара на даден стока, следващите партии са празни. Само олио се слага, се запечатва. Сампулите за излезане на пола 10-15 стотинки, а не 1 лев да. С субстанцията. Да. И това е когато се засили пазара на даден препарат, да почва да се правят на празни ампули. Това е цялата работа, но това го правят хора, които са търговци, не са спортисти, не са състезатели, не ги интересуват. Качеството, те ги интересуват търговската цел и продажбата на най-добро. Да. Днеска за утре. Не ги интересува да си запазят името, да работят дълго време и така нататък. Както аз не съм държал на това. Всичко да е качествено и да е сериозно от моята страна, защото все пак са постигнали име, което трябва да държа на него. Знам, че в Турция по аптеките още могат да се намерят някакви продукти. Ами в много държави така, намират се по аптеките в Турция. И това си е най-добре фармацевтично качество. Ами не е сигурно. И там не е сега. Не е сигурно, защото има българи, които отиват в складовете там и подменят продуктите и те тръгват в аптеките. Подменени празни продукти. Така че истинските неща се изкупват от гръцките аптеки, от складове, от турските и се продават в Германия, където вместо 1 евро струва 15 евро. Германия хората плащат за качество и плащат 10 пъти цена. Да. Така че ние, които искаме да ни е ефтино, винаги ще взимаме лош продукт. Да, ами ако искаш, примерно, да си сигурен, че намериш добър, към коя държава би се насочил? Значи, може да намериш добър, но трябва да си всичко да се проверява. Всеки път, независимо в коя държава, навсякъде има фалшиви препарати, хора с лошо мислене или търговци, които не ги интересуват качеството. В България също е така. Много хора ви кажа, си купа от аптеките Умнадрен. Този Умнадрен в аптеките е направен и е вкаран там. Истински Умнадрен е изкупен, завъртен с пакетите и се продава в чужбина. Ако ще си купиш от Гърция, на времето познавам хора, които в Гърция в складовете сменяваха деката. Гръцката дека норма с хиляди кашони се извличаше от складовете и се слагаше. Колко голям бизнес е това с стероидите в света? Може да се сравнява с това с наркотиците? Голям бизнес ли е това според тя? Ами не се шуми толкова, но мисля, че може да се сравнява, да. Защото в Америка в здравите 90% от не професионалистите всъщност употребят. Аз мога видя просто огромни едри момчета. 90-100 кг е нормалното тегло, очевидно са на... Там се вкарват през Мексико, тук там това е 350 млн. Човека държава. Значи Мексико е номер 1 в света и за... Ага, и за едното и за другото. И за стероиди, така че тонове стероиди тръгват по света от Мексико и тонове кокаин. Да, това е държавата, която да. Наистина е производител. А как България е минала за обиколила? Всичко и в крайна сметка тук не са нелегални, тук са свободни препарати. Ами, по принцип са нелегални да се продават, защото не си фармацевт и това не е фармацевтичен продукт. Да, това е нарушение на някакъв закон, но лекарство. Да. Да, само че тези лекарства не са регистрирани в България и реално ти не нарушаваш закона, като ги продаваш. Нарушаваш закона, ако продаваш регистрирано лекарство, което е иззето от аптеките и го продаваш в големи количества. Тогава ти, като не си фармацевт, не можеш да търгуваш с лекарства, които са регистрирани. Да. Нерегистрирани лекарства, ти ги вземат, примерно, и няма закон, който да те лечи в търговия. Може би това е момента, в който е време, това съвсем сериозно чукаме на тебе, даже наверно, че го махнем там, но което е да се появят официални клиники за тестостерон-репресивна терапия. Да. Е... Да, както е в Америка. Както е в Америка. Един приятел отиде, направих му абсолютно цикъл, все едно аз съм го правил, тестостерон, растежен хормон, пептиди,
тетри, нали, всичките съставки, които са, но в клиника и му взеха 25 000 долара. Да го подкрепят с тя. 25 000 долара неща, които колко са 1000 долара. Колко ще долара. 1000 долара. Максимум. За колко 20... време са това? Еми за 6 месеца придам. Като човек е нормален, обикновен човек, дозите са абсолютно ниски. Хормон, гратиди, тестостерон, още няколко неща. Дали прави разлика от това, че са едните за така да кажем от сивия маркет, черния пазар, другите са фармацевтични, защото в тия ти клиниката в щата аз ти гарантирам, че окей. Абсолютно, то като е клиника, те ти дават гаранция, всичко е изследвано и там взима, ти ги взимаш по законен път и можеш да ги осъдиш след това, ако не ще имаме. Дали има 24 000 долара разлика в това качество от 1000 долара? Няма разлика в качеството, просто такъв е закон. Законът си позволява да увеличат цените, за да не се спекулира, да не може някой 15 годишен да отиде и да си направи цикъл и нали, все пак да не е за всеки. Да. А какво ти е мнението за, на, по отношение на хормона на, на растежа? В смисъл като рискове първо бих искал отново се връщам към темата. Защото най-малкото, което е, ти си изключително положително настроен по отношение на употребата, но очевидно вярваш в самата, как да кажа, в проба грешка, ти си видял, че това всъщност всичко, което ми разказа, няма странични ефекти, ако се внимава и така нататък. Дори помага. Напро... Както виждате, моя гост Митко няма никакво съмнение, че това, което прави, е напълно полезно и смислено за него. Нещо повече, той има аргументи. С това, което започнах, искам да направя вметка още днес. Не бързайте да се подвеждате по опита на някой друг. Нека да изчакаме цялата поредица да свърши и тогава да направим заключение. Това, което си мисля, че би могло да бъде много важно и полезно за всеки от нас тук, е да вземе ли си химикал и просто да записва и да записва. Лично моето мнение е, че опит като този, формиран и артикулиран по начин като този, с който Митко ни презентира своята информация, много рядко някога ще видим. Разбира се, може да се върнете обратно на видеото да гледате отново, но в помощ на вашето решение и както лично аз бих направил лист химикал и всичко се записва обратно. А сега обратно към видеото. Против дори помага и ти не си въобще единственият от всички участници в това, което казва. Въпросът е, как би разсъждава примерно по отношение на факта, че хормона на растежа прави всички клетки да растат. Например, ако имаш ракова клетка или ако имаш някакъв... Да, това е принципа на клетъчното деление. Клетката се дели с едно темпо. Когато вкараш повече растежи хормон, темпото на клетъчното деление се увеличава. Раковите образования са клетки, които също започват да се делят и да се умножават. И ако имаш рак и той ще се развие за 5 години, с това ще се развие за 1, 2, 3 години. По-бързо ще стане, отколкото без хормон. Това е, риска, но все пак, ако имаш наблюдание върху себе си, ако си правиш често изследване... Ако си първо здрав, ти знаеш, че нямаш ракови зачинки от никакъв. Да, всеки ме пита да взема ли хормона, ама кои туморни маркери да се направят, как да си изследвам. Те са 183 туморни маркера, няма как да ги изследваш, 50 000 лв. Струва. Всичките така ги разделиха. Преди имаше общи туморни маркери и влизаха 5-6 главни при мъжете, нали, простата, примерно черен дроб, бъбреци там, където може да се получи някакво осложнение. И струваше 3-40 лева при едно общи туморни маркери. Сега и карам да си пуснат суен, което е също изследване и показва, ако има някакво възпаление или някакъв процес в организма, който е. Не може да се създаде проблем и ако всичко е наред в неговите показатели, тогава не може да се присняваш. Другото е, ако си направиш пак туморни изследвания днеска, утре може да се отключат и днеска си чист, утре да не си. И риска остава. Риска винаги остава. Да. При положение, че тези неща, тези субстанции, как да кажем, дори могат да бъдат полезни, ако погледнем в глобален мащаб, ако си представим, че да речем поколението, което остава след нас, дори по-малко от мен, 20 годишни, те вече имат GRT. Според теб, това вече е в сферата на фантастиката, разбира се. Живота, продължителността ще се увеличи ли или ще се намали? Ако да речем, това стане на системна употреба. Нека да кажем, хората не тренират повече натурално, стават на 21-25, говоря с трениращи системно и почнат на практика да потребляват. Цяло, което би се случило на живота, ако е
с още 100 единици отгоре увеличение, няма значение кой е хормон, тетри или тестостерон? Не мисля, че пак за всеки индивидуално зависи как ще се хранят тия хора, как ще спортуват и изобщо всичко това допринася за общата картина. За общата картина, да, защото самият хормон се явява един блокер на инсулина. Mm-hmm. И ако ти си позволяваш да ядеш захар и тестени изделия, въглехидрати и с бързо освобождаване, а си блокираш с този хормон инсулина, се получава едно увеличаване на кръвната захар, което може да доведе до диабет. Един вече наистина трябва да си минимум експерт, за да, или да те коучва експерт, за да може да си го позволиш да влезеш или да излезеш без. Абсолютно. Има много тънкости, които пречат на приема на стероиди и оттам излиза лошото име на стероидите. От хора, които не са запознати, правят грешки с стероидите и мислят, че това е от стероидите. А всъщност това е от тяхното незнание. Тяхната употреба. Тяхното незнание, когато използват. Ти не знаеш, примерно, че ако ядеш много захар и си сложиш хормон, си блокираш инсулина и очакваш да те изчисти, но и си ядеш още по-спокойно. След 1-2-3 месеца кръвът и захар е три пъти над нормата и вече си отключил диабет. И какво си помислиш после, като видиш, че имаш диабет? Че е от хормона. А това не е от хормона, това е от захарта. Това е от твоите навици. Това е от твоите постъпки. Така че това е същото да се хвърлиш от петия етаж и да кажеш, долу беше твърдо, затова се ударих. Да, това ми напомня така метафора. Пистолетът си пистолет, обаче ако знаеш какво правиш, ще го използваш, знаеш как да използваш предпазител. В противен случай той гръмва и ти казваш масло. Нека да спрем. Добре. Какво мислиш ще бъде бъдещето по отношение на как ще се развият нещата в България? Сега все повече почнаха да говорят, сега се говорим с теб, да вземат не всеки да прави хранителни режими и препарати. Какво мислиш, че се случи, така интуитивно, какво усещаш, че се случи в България специално следващите 10 години по отношение на анаболните стероиди? Дали ще станат по-популярни, дали ще има повече информация? Ами, България няма никаква информация за това и не мисля, че ще станат популярни, освен ако не се коментират повече по телевизията и то за техните минуси. Това е, могат да станат популярни само с лошо име. Не могат да станат популярни с ползите от тях, защото нямаме никаква информация. Тоест, всички лекари в България са против това, с изключение на малцина, които наистина са спортни лекари и могат да не разберат. Лекарите са завършили образованието си с един учебник и вътре пише не на стероиди, но допинг. Така че, да. Така че абсолютно човек, който няма никаква практика, няма как да одобри ползата от стероидите. Тук ми възниква въпроса. Говорейки с всички тия хора, как да кажа, с хората, които имат опита, културистите, не можем да не се зададем един въпрос. Ако ползите са на лице, ако няма негативни ефекти, които да останат достатъчни. И особено с едно от твоите вярвания, което сподели, че всъщност е добре, защо природата не е създала с такова ниво на тестостерон, което ни да усилим? Един вид. Значи природата не е създала с нормално за човешкото израстване ниво на тестостерон при мъжете. Ако ние искаме да подобрим физиката си, нормално е да увеличим тестостерона си, за да се подобрят силата и мускулната маса. Това е съвсем естествено. При здрав организъм се получава такава реакция. При човек, който има някакво заболяване и му се назначи тестостерон и други препарати, той се подобрява. Зависи от заболяването. Не всеки може да се позволи да назначава такава терапия. Все пак всичките тези препарати на болни стероиди са създадени за лечебна цел при хора с заболяване, с изгаряне, за да може кожата и органите по-бързо да регенерират и да се възстановят. При здрав организъм това още повече подобрява мускулната маса, силата и естествено да
се увеличи нали, масата и силата на човек, който използва стероидите. Но пак казвам, лошото име на стероидите излиза от там, че хората основно използват стероиди, без да се хранят правилно, без да тренят правилно, разчитат само единствено тях и за 5-10 години те получават само странични ефекти и допринасят за лошото име на стероидите. Ти ми каза, че си стигал до 140 кг. Да, 150 почти на 300 кг. Нараст от 185 см. Много ми се иска да ти задам личен въпрос. Как се чувстваш на тия 150? Как ти беше съня? Как ти беше ежедневието? Значи, тези килограми съм ги постигнал за няколко години. Така че това е неусетно за мен. Ако го направя за един месец, примерно да покача 30-40 кг, може би ще усещам умора, задъхване и някаква тежест. Но ако се направя за 4-5 години, мисля, че е абсолютно неусетно и се чувствам както на 100 кг, така и на 150. Няма никаква разлика, просто всички мускули и мисленето като цяло ти е, се подобрява с времето и не можеш да усетиш разлика. Просто мускулната маса е по-плътна, по-обемна и тренирането се повече. Как се променя тренировката ти, когато си с препарати и без препарати? Примерно преди 30 години, както нас, спомен, знам от описанията, че си тренирал бокс преди това, бил си спортист. Да. Имаш ли период, който тренира натурално известно време след това, например? Значи аз съм тренирал бокс доста време, 10 години. Там съм бил в юношески години, така че абсолютно никога не се е говорило и не сме мислили за допинг и за препарати. И мисълта ми е, че винаги съм имал така нагласите и насоката. От малък съм бил по-мускулест и като спортист, като боксер и така се преориентира във времето към културизма. Мускулната маса в бокса ми беше много противоречива, защото изискваше много кислород и това ми пречеше на издръжливостта. Трудно изкарвах рундовете за цял боксов матч, едва достигаше кислород. И винаги, дори чрез забраната на треньорите да тренирам, се криех и помпах бицепс, трицепс, което е противопоказно, защото ставаш по-бавен, нали, мускулната маса те блокира. Така леко по леко започнах да се занимавам, но се включих в състезателния културизъм почти на 30 години, 29,5. Доста късно, като до 30 си годишна абсолютно не съм чувал и не знаех какво са стероиди. Веднъж на 20 няколко години бех пил креатин, монохидрат и психически изкривих всички железа. Такава сила ми даде това нещо, без да знам какво пия. И нормално първото състезание започнах с някакви минимални дози. Тогава мисля, че един строг си сложих за първи път, ужасно болеше, беше отвратително след това. Но мисля, че една булка на един месец, нещо такова, което... И след това разбрах, че за да се подготвиш за състезание, за да се съхраниш мускулната маса без да получиш катаболизъм, ти трябва наистина повече стероиди. Иначе диетата изяжда освен мазнините и мускулите. Не можеш да се запазиш мускулната маса. Да. Втората подготовка ви беше по-сериозна, с повече препарати и съответно с 10 кг повече мускулна маса. Да. Като изключих грешките от предната, се получиха нещата. Как тренировката се промени? Имаш ли примерно по-начесто да тренираш мускулна група, дали почна? Тренираш по-тежко? Ами винаги съм тренирал инстинктивно. Всеки ден отивам в залата без определена програма. Просто знаех, че ще тренирам даден мускулна група. И си избирах според това как се чувствам, дали да тренирам често, дали да тренирам леко, тежко или комбинирано. Обикновено винаги правих 1-2-3 загряващи серии, 2-3 основно тежки, последната беше до отказ и още 1-2 леки. Това е винаги съм комбинирал всички нали, мускулни влакна, за да може и бързите и силните мускулни влакна да се нахванат една тренировка. Имам си тренировки, които са били само с леки тежести, само с тежки и така.
всичко е било абсолютно инстинктивно. Всеки път съм правил всичко по инстинкти, с храната и с тренировките, и мисля, че съм научил нещата горе-долу за стандартите на България правил. А сега си на колко години каза? 45 години. Мислиш ли някога да спреш тестостерона, например, по някакво съображение или... Ако има такова съображение, мисля да го спра. Ако няма съображение и съм здрав, плюс това мисля, че съм здрав благодарение на него, така че не виждам причина да го спирам. Да. Абсолютно не виждам причина. Ако, примерно, ми пречи на нещо и някои изследвания покажат, че това се дължи на приема на тестостерон, с удоволствие ще го спра, ще регенерирам всичко, което е създало това нарушение. Mm-hmm. И евентуално пак ще го продължа, но не мисля, че ми пречи на нещо, напротив. А дали ще могат жлезите, примерно за собствено производство на тестостерон, да се възстановят? Правил съм си експерименти с собствено възстановяване, без да използвам, нали, клумифенцитрат, прегнил и там всичките стимулатори за собственото производство. За около, примерно, ако взимаме една година тестостерон нон-стоп, за 3 до 6 месеца се възстановявам напълно. Да, до нивата, които са били преди. Ако взимам прегнил и това, може би за 2-3 месеца става два пъти по-бързо. Да. Се възстановявам. Да. Така че няма никакъв проблем с тези неща. Стига да знаеш какво се случва с тебе. Не виждам защо трябва да се спира. Спира се абсолютно само на Исус в България. Взимаш 3 месеца, спираш. 3 месеца пауза, после пак започваш. И мисля, че това води до по-голямо увреждане на организма. Че се спира рязко. Абсолютен стрес е това. 3 месеца си на една вълна, 3 месеца си на друга. Получава се стрес в организма, което води до... А как би било правилно, така да се каже, да се направи? Правилно е, ако спреш тестостерона, да спреш и храната. Да намалиш и количеството храна, и количеството. Да, всичко трябва да намалиш, но пък се получават едни болки в мускулите, едни проблеми, едни психически така отклонения получаваш. Депресия. Раздразнителност, депресия и така. Така че всичко, което е в нормални граници, мисля, че правилното хранене, стимулирането, тренировките не трябва да се прекъсват, за да има продължителни ефекти. Докато човек е в активната си възраст, така да се каже. Ами ти така по този начин продължаваш активната си възраст до безкрайно. Да, да. Има състезатели на по 75, на 80 години, да, които наистина се състезават и те са ми стимул. Сега някои, които се стремат бързо да постигнат резултати, но не се хранят правилно, използват прекалено много стероиди, те стигат до някакви такива фатални граници, които... само допринасят за лошото име на стероиди. А мислиш ли, дали е възможно културистите и спортистите в принцип да имат някакъв, как да кажа, специален майндсет, който, както аз наричам обикновените нетрениращи хора, да им отсъства на тях? Добри, примерно, ми спомни добри директ, той каза, при състезание има едно ниво хора на пътеката и вика, имам чувство, че ще умра на това. Но си вика, но пък ако това е цената, нали, да, това е било преди тенцията, да, нали, каза. И си мисля, защото всичко, което казваш, очевидно ти си го изпитал върху себе, това не си го чел в някоя книга, това е твой опит, което е ценното във всичко. Сблъскаш с много хора, които идват пред теб за съвети, дори преди малко пред магазина. Мислиш, че има нещо, как да кажа, майндсет, ако искаш друг ген, който да има тя, защото очевидно ти не се притесняваш. Аз не усещам в тя да има страх, дори си положително настроен, радва се, че си го открил едва ли не. Естествено, аз съм виждал подобренията си след прием и влушението без прием. При еднакви тренировки, при еднакво стимулиране, когато си направят 20 показатели, изследвания върху 20 показатели, виждам, че 8 от 20 са влушени, когато не използвам препарат. Когато използвам, 20 от 20 са в норма. Всичко работи перфектно. Използвал съм анаполон, който се води, нали, най-токсичен. Най-токсичен, но имам чувство, че пак тази токсичност му идва от такива хора, които безразборно са го използвали. И използвал съм анаполон в продължение на 3 месеца
с този, които са над средните. И след това съм си пускал чернодробни изследвания, нали, тъй като се води токсичен за чернодроб, е нормално да имам притеснение. Пускам си изследвания, чернодробните ензими, ако са ми били в средата на границата, са ми спаднали под минимум. Тоест черния ми дроб не произвежда повече, напротив. Толкова се е подобрил с тази лека отрова, че той си е получил една ваксина да се бори с всякакви токсини и се подобрява функцията му. Аз сега забелязвам... Тоест, леката отрова, дори токсичните препарати, които ние приемаме, ни прави по-здрави и по-поносими към всички вредите. Сега, като каза, като използва тази дума отрова и като се върна по-назад в разговора, с те три конкретно и те четири примера, как стимулира всъщност жлезата, сега мисля, че успях да видя логиката, отчасти, разбира се, логиката, която и наистина е логика, както използват във всяка отрова малко от противоотровата, ако това е... Така са създадени ваксините на принципа на натравяне на организма, за да го направят по-здрав и издръжлив към всички други отрови. Значи, бутнаха на такова стариотно. Какво би казал на тези, които идват след нас, младите? Едно нещо, което би, как да ти кажа, повлияло живота им положително в какъвто и да било аспект, просто нещо за една младите спортисти, да кажем. Ами, да не прибързват с нищо. Първо да четат много, след това да намерят втори и трети източник, с който да се съветват. И тези бази данни, които натрупват, когато са им вече напълно ясни в съзнанието, да започнат да експериментират, за да се научат и сами инстинктивно как да подхождат по нещата. Нищо да не се прави на изус и нищо да не се прибързва, защото оттам идват тези странични ефекти и тези грешки със всичко. Така че аз може би съм загубил доста време, като съм сам самоук, съм се научил как да приемам всичко и съм направил много грешки. Спомня си веднъж тренинг за рамо. 5 години неправилно и рамото не ми вървеше. Промених малко хода на движението и за 1 месец ми стана огромно. Това е загуба на време. Просто не е имало кой да ми покаже. Не го правиш правилно, малко изнеси лактите нагоре. Но загубих това време, но всичко беше самоуко при мене. Тоест, наблюдавах гълъбите как летат и имат огромни гърди. Тоест, те правят хиляди повторения с леко, а гърдите са им огромни. Хиляди флайса. Аз взимах огромни дъмбели по 30-40 кг и ги разтварях по 6-8 пъти и никакви рамене. Трапеца ми растеше, рамото не. Взех 2 десетки, направих 50-60 повторения и за 1 месец раменете ми избухнаха. Тоест, да, ориентирах се без никой да ми каже по природата как се случват нещата. Да, много, много интересна логика. И аз съм сигурен, че в продължение на снимането на филма ние ще се видим пак по една или друга причина. Аз ти благодаря за това участие и съм сигурен, че думите ти ще останат и за следващите поколения, нещо към което хората да сравняват, да черпят полезен опит от това. Дано да съм полезен с нещо. Много хора ще му опровергаят, защото не са го изживяли и мислят по различен начин, защото по различен начин пише в книгите и в учебниците. Но повечето материал е изписан от хора без никакъв опит. Хора, които са прочели нещо и са го пресъздали, преразказали, е пълна теория. При нас е по-важна практиката, защото ако аз съм си инжектирал 2000 инжекции, знам точно как да поставя инжекции на друг човек, знам дали ме боли, кога ще ме заболи, кога няма, как точно да направя. Има много лекари с 30 годишен опит, които не знаят да инжектират, нямат една поставена инжекция върху себе си. Ако този лекар се ободе веднъж, ще бъде по-внимателен към пациентите. Той ги дупчи като дарци. Така. И хората викат, инжекциите болят ужасно. Доктор вика, това е нормално, все пак инжекция. Но не е нормално. Ободи се ти и тогава ще виж, че не е нормално да те боли. Ще намериш начин
да си поставиш инжекция без да те забори. Разлика е между теория и практика. И знаеш какво ме хрумва? Ако работното заглавие на филма е стероиди ОД, отдолу може да бъде под заглавие. Разликата между теория и практика. Е, това може да бъде супер. Митко, благодаря ти. Това беше първата част на тази поредица с Митко Димитров. Говорихме за това да не намира стероиди за опасни, как самия той ги взема, неговия опит, неговото виждане по въпроса. Много е лесно, ако сте млад и неопитен, веднага да се хванете на хорото, както се казва. Още веднъж обаче искам да призова особено по-младите от вас, тези под 25 години. Изчакайте, нека да свърши цялата поредица. Искам също да чуете мнението на доктори, на други специалисти, опита на останалите културисти. Не прибягвайте към никакви бързи решения. В крайна сметка, целта на това видео на първо място е да бъде забавление за вас. Просто по случайност. Този тип забавление е информация, която никога не сме излъчвали. Ако искате да бъдете част от нея и все още не сте се записали за канала, натиснете бутона Subscribe сега, за да сте първи следващия път, когато излъчим следваща серия, ударете бутона Subscribe. Това ще ви гарантира, че ще бъдете един от първите, който ще види следващия епизод. Гост в който ще бъде Иван Тодоров. Русенски културист, доайен на българския спорт. От неговата зала съм започнал лично аз. Човек с страшно много опит и с още повече състезания. Но за това в следващото видео. До тогава ударете бутона лайк, защото сигурен съм видеото ви хареса. Ударете бутона subscribe, защото не искате да изпускате нищо. Аз съм Стан и ще ви видя отново в увода на следващото видео.